За кой ще говорим? За ролите в семейството. Добре. Да им кажем здравейте първо на хората. Здравейте. Ти ли почваш или аз? Айде, давай въпрос. Ти си мъж. Имах случка, в която дъщерята попадна в ситуация, в която беше защитник. Дадема защитник на детето си, го разбирам. Обаче родителя да иска дъщерята или сина да защитават. Искаш ли по-точно да го направим? Искаш ли по-конкретно? Кажи го въпроса, да. Все едно започваме от начало. Така, случката е с мен. Сами е смешно, обаче още ми ври отвътре. Защото буквално преди час и нещо имах разговор с майка ми по телефона. И в този разговор тя ме подтикваше да се съгласа с лъжа, да потвърда нещо, което не е истина, с нейната идея тя да има по-спокойни взаимоотношения с определен човек, който и помага. Тоест да излъжеш друг човек. Тоест аз да се съгласа, да, ако се наложи, аз да излъжа този човек, който на нея и помага. Ама пряко ли искаш от тебе да лъжеш или не? Ако се наложи, ако човека ме попита, аз да изрека лъжа. Значи, този разговор ние сме го водили от преди 8 години. Знам, че на някои от хората, на някои от вас имате и минавате през подобни ситуации или сте ги преживели, вече сте се справили по един или друг начин, да се съгласите с нещо, с което реално вие не сте съгласни, но за да угодите на някой, в случая както аз на майка ми, тези 8 години, но в днешния ден, 1 октомври, на мен вече ми идва до тук и аз си казвам: майко, аз отказвам да живея в лъжа. Моите ценности са такива и такива. Искам да живея по начин, по който аз го чувствам и го вярвам отвътре и ще го направя по този начин. Не съм на 15 години, аз съм голям човек. За което те поздравявам. При което тя смени 3, 4, 5 стратегии от жертва, от човек, който ме манипулира и всякакви такива неща. Но тук изпитанието беше наистина сериозно, дали аз през някои от нейните стратегии на поведение, как тя да постигне своето, за да има мир в кавички, защото когато има лъжа, няма мир за мене. Това си беше изпитание за мен, дали аз съм се научила да отстоявам това, в което вярвам, защото на Асен преди малко му обясних, че в живота си съм имала не една и две ситуации, в които в желанието си да бъда приета, да бъда харесвана и обичана дори, и съм се съгласявала да потискам себе си и моите вярвания и ценности, за да угода на даден човек, но с времето съм видяла, че това не става. И когато ти разказах на теб историята с разговора с майка ми, Асен ме попита: искаш ли да ти кажа теорията за ролите в семейството? И сега вече... Тук съм аз. Много е просто. Да. Защото ние, когато не знаем принципите на Вселената или играта, в която играем, ние много често ставаме жертва. В днешния живот не е хубаво да си жертва. Хубаво е ти да си ловец. Или като казва ловец, означава да знаеш къде отиваш и какво хващаш, какво преследваш. Може ли да кажеш сега цел. за ролите? За ролите по същество. Да. Принципът е следния. Родителите защитават кой? Детето. Само едно уточнение, може ли? Много прощай, че те прекъсвам. Майка ми каза: какво ти коства да го едва ли не да излъжа? Те имали нужда от защита, даже и баща ми го намеси. Аз им казах, че те са големи хора и да се оправят. Да. И във връзка с защитата... На това нещо, което ми каза, нали, че те имат нужда от защита, това означава, аз веднага разбрах, че всъщност тях не са ги защитавали. Защитата е била пропусната от техните родители.
много вероятно е да са получили травма от това, че родителите не са ги защитавали, а напротив са ги наказвали и те са били жертвата. Това поведение на жертва се пренася от баща през дъщерята към сина и обратното. От майка през сина към дъщерята. Това са противоположни енергии, защото негативната страна, тя винаги се минава през срещуположния пол, защото той не може да се противопостави и не може да реагира. И се проектира в срещуположен пол като дете. Връщам се на принципа. Просто ако вие го разберете, game over. Нещата са много лесни и много ясни. Ние имаме нужда защита от нашите родители. Ние обаче в същото време защитаваме нашите деца. Няма как ние да защитаваме нашите родители. Разберете го. Тогава губиме енергия. И сменяме ролите. И сменяме ролите. Което е изключително да го знаете. Ние може да се направим на герои, обаче просто трябва да знаем, че така ще си платиме цената. Ма не и за наша сметка. Аз бих ги защитила, но не когато е против моите принципи. Просто искам да ти кажа, че Вселената няма да те помогне в този вариант, когато защитаваш майка си и баща си. Защото сменяш ролята. Защото в този случай ти губиш енергия. А когато обясниш на майка ти и на баща ти, че те имат нужда за защита от техните родители. Независимо дали са живи или не са. Да. Ако ти разбереш принципа, че тази защита трябва да ги получи като енергия от техните бащи и майки, което означава, че ако майка ти и баща ти разберат този принцип и разберат, че са получили защита от техните майки и бащи, тогава те няма да искат защита от теб. Да, защото моята роля като майка да защитавам сина си, а не да защитавам родителите си. И след телефонния разговор минаха тук някакви минути, аз някой път загрявам като руски релатан. Как ти се чувстваш виновна? И си викаме, Гати, аз не, че се чувствах виновна, аз тръгнах тях да ги обвинявам в мисълта си, защото в една ситуация преди известно време, няколко години, изключително тежка за мен, в която си мислих, че ще умра физически наистина. И аз имах нужда от защита. И я очаквах, защото в моите вярвания е нормално родителите да защитат детето си. Когато не са получили тази защита от техните родители, те не ти я дадат, не могат да ти дадат. И сега тук не трябва да ги обвиняват, защото те нямат тази програма. С разговора с тебе, в който си говорихме, вече го разбрах. И сега забележи, когато те нямат тази програма за защита от техните родители, тази енергия през тебе минава в детето. Разбираш ли? Да. И сега твоята задачка тук е да спреш тази енергия, която е за защита, за да може ти да защитиш детето ти. Тоест на всяка цена ти да защитиш детето ти, даже в училище да получи лоша оценка или скандал, някакъв конфликт с приятелчета. Ти да го защитиш. Да, каквото и да се случва. Ние сме имали такива ситуации. Аз съм му казала, Божидаре, искам истината да ми казваш, за да знам как да реагирам, а не в последствие да разбирам някакви неща, защото тя истината винаги излиза наяве. След 8, след 20 години, но тя излиза. И тук въпросът е не да се саморазправяме с родители, с деца, а просто с отношението, което имаме към детето ни, защото това е защита и то се чувства добре. Тогава спираме тази енергия по родовете, която е негативната. И ние живееме в пълноценен живот. Тогава нещата ни се подреждат. Тогава изведнъж майката и бащата, нашите майки и бащи, започват да се променят. Те разбират, че от нас не могат да искат защита. А разбират, че ние всъщност даваме защита на нашите деца. Всъщност, знаеш, и за мен е важно аз да се променям и да живея живота, в който вярвам и това, което наистина усещам за редно, според това, което съм аз като същност до този момент. А това дали моите родители ще се променят или някой друг, или няма да се променят, това си, защото когато майка ми каза, заплаши ме, нали, под някаква форма, че вече повече няма еди какво си, и аз си казвам, уважавам твоето право, не го прави. Щом така и така ти си решила, уважавам твоето право. Да, мамо. Съгласен съм. Не, аз сега се усмихвам, обаче хора, наистина, тези ситуации са много важни да ги разберем. Смяна на роля, това е, което искаме да ви кажем. Бъдете деца към родителите си и родители към вашите деца. Не сменяйте ролите, защото в този случай ние губиме енергия и след това се чудим откъде ни е дошъл проблем. И си идва някакъв момент, независимо колко време ви е нужно, за да осъзнаете нещо,
Но днес аз разбрах, че повече няма да потискам себе си. Това е днешния ден, беше моя момент да взема това решение и да го отстоявам със спокоен тон. Не съм повишала, просто бях изключително категорична и на Асен му казах, няма да мина и милимунда назад или в страни от това, което вярвам, че искам да живея в истина. Браво, супер си. Айде сте толкова. Бъдете здрави и спокойна вечер. Има надежда. Да. Чао! Мислете за ролите в ежедневието, защото така спазваме принципите на Вселената, законът на Вселената. Чао, бъдете здрави! Чао!